Здравейте! Днес ще говорим за данъци и за възможностите за тяхното спестяване. Това е предимство на част от финансовите продукти, като например животозастраховането. Може би точно за това през 2014 година Комисията за финансов надзор отчита повишаване на интереса към животозастраховането. Но ползвайки такива продукти, знаем ли точно колко данъци можем да спестим? Физическите лица имат право на 10% данъчни преференции от годишните си данъчни основи. Какво означава това? Ако имате 20 000 лева годишен доход, изваждате годишна вноска от 2000 лева, която отива по спестовна застраховка, например. По този начин данъците ви се начисляват не върху 20 000 лева, а върху 18 000 лева. И така спестявате 200 лева на година. Ако решите да направите обаче по-висока вноска по застраховката, данъчните преференции ще бъдат само върху 2000 лева. Освен това, натрупаната доходност по животозастрахователни продукти не се облага с данъци. Ние ви съветваме, ако обмисляте дали да инвестирате парите си в банков депозит или в спестовна застраховка, трябва да знаете, че животозастрахователните продукти имат предимство по отношение на спестяването на данъци и ползването на данъчни преференции. Освен това, доходността по тях не се облага, за разлика от тази на банковите депозити, която ще бъде облагаема поне до 2017 година. Надяваме се, че ви бяхме полезни. Довиждане!